Да. Господин Киркиев, извинявайте, че ви прекъсвам. Отвън е човек за гражданството. Да го покани ли да влезе? Той е 12-ти номер. Да. Да заповяда. Заповядайте. Заповядайте тук. Добър ден. Да. Седнете, заповядайте. Тук ли трябва да давам за граждански жител, български жител, гражданин, да давам? За българско гражданство? Да, за български гражданин. Да давам за български. Да, ама с даване вече не става. Преди ставаше с даване, ама новото правителство нещо не ги обича много тия работи, така че с даване няма да стане. Просто ще трябва да минете по каналния ред. Как така аналния ред? За аналния ред никой не казва. Мене казаха, даш пари аналния ред сега. Каналния ред, не това, което вие казвате. Каналния ред. Просто имам предвид, ще трябва да попълним едни документи и чак тогава можете да кандидатствате за българско гражданство, ако отговаряте на критериите. Аз не съм отговарял на кретените преди това. Мене за кретени не са казали въобще. Не критериите. Критериите, не кретените. Разбирате ли? Да, верно, че двата последни критерия са малко кретенски, ама нищо, ще трябва да отговаряте и на двата. Трябва да отговаряте и на двата. Къде отивате сега? Нали казал ти да отваряте вратата? Да отговаряте и на двата, казах. Седнете, моля ви. Да отговаряте и на двата критерия. Готов ли сте? Не. Да. Не знам. Няма значение, аз пък нямам време. Така че ще трябва да започнем. Кандидат, име. Има как да няма. Ето. Има и ще дава. Какво правите? Приберете тези пари. Казах ви, с даване вече не става. Имам предвид как се казвате. Как се казвате? Аз как се казвам? Да. Как се казвам аз? Да. Ибрахим Мустафа Халил Абзиз Салях Хомейни Сахлям Бекрези Озун Осман Али Рамазан Кахти Али Осман Дурали Септемврис. Те с такова име, ако ставате български граждани, трябва да ви изкарат лична карта в формат А4, бе. Нищо, това не е мой проблем. Дайте само 2 имена. Как ви викат? Кой ме вика? Да знам кой, някой как ви вика. Не знам, приятелите, жена ви как ви вика? Моите жена? Да, жена ви как ви вика? Как ме вика мене? Да. Мустафа Ибрахим. Моля ви се, тихо, спокойно. Какво правите? Къде се намирате? Защо крещите? Разбрах, чух, Ибрахим. Така ме извика жената. Ме изкараме на къла, човек, я по-тихичко малко. Ясно, Ибрахим. През име? През име, през лято. Ибрахим! Разбрах, Ибрахим. Ибрахим Мустафа, добре. Минаваме нататък. Въпроси. Как ще проси? Аз имам магазин. Продавам част трета употреба. Не проси, въпроси ще ви задавам. Аз на вас. Въпроси? Да. Не. Да. Не знам. Сега ще разберем заедно. Семейно положение? Много лошо. Жената болен от месец и половина. Детето само 2 носи къщи. Тъщата блъсна съм асфалт, катъра, умря. Много лошо къщи. Просто
Моля ви се, тия работи мен не ме интересуват. Хайде, давайте по същество, моля ви. Давайте. Проблем ще давам, разбира се, по същество. Не, имам предвид да давате конкретни отговори. Давам конкретни долари. Ето. Абе, я махнете от тук тия пари. Много ви се моля. Махнете от тук тия пари. Колко пъти да ви повтарям, че с даване не става. Български граждани не искате да ставате, български не разбирате. Как да събира български? Как да събира български? Цял живот събира долари. Добре, как ти искаш български, ще слизам в ченджбюрото, ще сменям долари за български. Чакайте, къде тръгнахте сега? Седнете малко да ви обясня. Вижте какво. Така няма да стане. Вървете първо да научите езика и тогава ще дойдете за гражданство. Първо се научете да говорите на езика. Аз много добре знам как да се базика. И да базика... Не, моля ви, не, това няма смисъл. Тая работа... Лина! Айде придружете господина, ние приключихме. Да, господин Георгиев, хайде заповядайте навън. Ама съм. Много ти се моля. Моля те. Няма какво да ми се молите, аз не съм поп. Аз знам, ти не си поп. Аз попа го познава. Попа ме спраща при вас. Какъв поп ще ви изпраща тук? Какви ги дрънкате, бе? Ама аз не дрънка. Аз не дрънка. Попа дрънка. Попа има 8 гердана злато тук. И като ти извади пистолета така, той дрънка. Нали разбираш? Лина, оставете ни за малко сами, ако обичате. Добре, господин Георгиев. Абе, тебе попето ли да пращаме? Да. Защо не казваш веднага ми половин час се мъча като трабант по нагорнище, бе, човек? Той каза, отиваш там, даваш и взимаш гражданство. Ясно, ето. Нататък, вземи сега този формуляр. Тук. Ти вземи това. Това е формуляр. Молба за издаване на българско гражданство. Тук си пишеш пълните имена и отдолу се подписваш. Така да ми кажи, че попето, аз откъде да знам сега? Ти си наш човек, но отдолу подписа отдолу. Така. Снимки носиш ли? Няма семки, но шоколад форми. Не семки, бе, снимки. Снимки носиш ли? 2 снимки, паспортен формат. Не е страшно, няма страшно. До четвъртък трябва да ми ги донесеш. Дай да го... Само. Поне пък по един от критериите си чист българин. Като гледам как пишеш, все едно си завършил българска гимназия или техникум. Браво! 3 реда, 12 първописни грешки. Какво става? За сметка на това пък е грозно и не се чете. Идеално! Ще станеш истински нашенец. Айде се здраве! Така. Не, нямах предвид на здраве, със здраве, ама благодаря. Лина! Господина си тръгва. Господин Георгиев. Да го изпратиш. Да, разбира се. Довиждане. Всичко хубаво и честито. Нещо друго, господин Георгиев? Това в бежевото шкафче. Пред другите. И да не ме безпокоят известно време. Попе, ти ли си? Дойде, да.